конкурса Туристически продукт Русе, организиран от Община Русе съвместно с Съюза на хотелиерите и ресторантьорите от нашия град. Водещи на това събитие ще бъдем заедно с Даниела Бирова, мениджър на направление туризъм в общинско предприятие Русеар. Здравейте! Като начало искам да дам думата на господин Пламен Стоилов, кмет на община Русе, да приветства гостите и събитието. Уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаеми представители на Съюза на хотелиерите и ресторантьорите, скъпи участници в днешните номинации, скъпи гости, изключително удоволствие за мен днес да ви приветствам във връзка с началото на едно за мен много важно мероприятие, бих казал една традиция, която ще започнем от днес, и тя е свързана с сферата на туризма. Многократно сме заявявали, че ни трябва една по-агресивна, по-активна политика, но за първи път, след като се усети активната роля на Съюза на хотелиерите и ресторантьорите, ми се струва, че започнахме по-масирано да правим мероприятие, което показва какво те правят, дава възможност на обществеността и на гражданите пряко да се докоснат до тяхната работа и същевременно да дадат своята оценка. Затова днес, наред с подкрепата на общината, която организира днешните награди, искам да изкажа своята благодарност към първо консултативния съвет по туризма към общината, който включва представители на различни неправителствени организации, който излезе с тази идея и заложи това мероприятие в годишните програми, и най-вече на Съюза на хотелиерите и ресторантьорите и неговия председател господин Красимир Иванчев за инициативата, организацията и за това, че днес ще бъдем свидетели на, надявам се, едно добро и атрактивна програма в сферата на туризма. Едно от нещата, които досега ни липсваха, това са събития като днешното. И аз смятам, че политиката, с която подходихме към организацията на тези номинации, трябва да знаете, че Община Русе само подкрепи и участва в организацията. Избора, решението, оценката е на представителите на гилдията. И аз за това благодаря както на журито за неговата обективна работа, така и на ръководството на Съюза на ресторантьорите и хотелиерите за това, че се умяха да направят подбора, да излъчат номинациите, и аз съм убеден, че това ще е един мощен стимул и за напред да надграждаме на тази база. За мен победители са всички, които участват. Показвайки нашите хотели, показвайки нашите ресторанти, показвайки това, което те правят, ние показваме, че Русе може, Русе е на големия пазар и в общи линии това си е един маркетингов прием, който до сега бяхме го забравили. Благодаря на всички, които допринесоха за тези номинации, на Анжела Иванова и на екипа ѝ, които поемат тежката отговорност да водят днешното шоу, и използвам случая в навечерието на коледните и новогодишни празници да пожелая първо на тези, които са в бранша, хотелиери и ресторантьори, тъй като те тогава работят и за тях ще бъде едно много голямо напрежение, всичко да мине нормално, да осигурят веселото настроение, а всички ние ще им благодарим за това, че ще имаме възможността да посрещнем новата година. Бъдете живи и здрави, нека 2014 е много по-успешна за русинския бизнес, нека е много по-успешна за гилдията. Радвам се да напълня тая зала, не знам за кой път. Това е най-приятният момент за мен. Благодаря на всички, които наистина обичат и желаят в този град да се случват нещата. Желая една подкрепа от всички мои колеги,
благодаря още един път. Така много напърво го направихме, но все пак Община Русе, ако не беше, нямаше как да се случат работите. Така че господин Стоилов каза, трябва от тук нататък да надграждаме и да вървим смело напред. В тази зала с една скромна, казвам, кулинарна изложба, имаме голямото желание шедьоврите, които бъдат по някакъв начин закупени от вас, паричките ще бъдат дарени на гимназията по туризъм и с това ще допринесем малко или много за тяхното развитие, защото млади кадри са последите, просто трябват и трябва да ги създаваме, да си помагаме. Също така ще подготвим едно международно републиканско състезание за млади готвачи през месец февруари и мисля, че с общи усилия с моите колеги ще направим много неща. Още един път искам да благодаря на всички, да им пожелая весели празници и това, което днес се случва, дано да стане една добра традиция. Благодаря ви, колеги! Пламен Стоилов, кмет на Община Русе, до господин Красимир Иманчев, председател на Съюза на хотелите и ресторантьорите в Русе, поздравителен адрес от Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. Уважаеми колеги, от името на управителния съвет на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация и лично от мое име имам удоволствието да ви поздравя с първото издание на конкурса за годишни награди на Община Русе в сферата на туризма 2013 година. Вярвам, че изборът на отличените е израз на висока оценка и заслужено признание за онези професионалисти, които със своята ангажирана дейност и иновативен подход са постигнали значими резултати през миналата година. Не се съмнявам, че наградите, които връчвате днес, ще бъдат и стимул за нови професионални постижения. Пожелавам на тези годишните носители да продължат да дават най-доброто от себе си, да се радват и в бъдеще на заслужени успехи. Използвам случая да ви пожелая лично здраве и много успехи в бъдещите ви начинания. С уважение, Благой Раген, председател на управителния съвет на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. Членове на комисията: господин Ивайло Димитров, майстор готвач; госпожа Вяра Михайлова, туроператор; госпожа Роза Икаловска, управител; и, с извинение, господин Румен Николаев, журналист от водеща медия, който да покаже прозрачността на цялата процедура. По информация от комисията разбрахме, че цялата комисия са се постарали съвсем обективно да оценят номинираните и... Добър вечер на всички. За мен е изключителна чест и удоволствие да участвам в един такъв първи конкурс, организиран в нашата община. И лично за мен беше много трудно да оценя и да преценя кое е най-доброто. Предполагам, че и за другите членове на журито, защото всяко заведение, всеки ресторант, хотел си има своя атмосфера, своя специфика и това, което ни водеше, бяха критериите, които преди малко спомена госпожа Анжела Иванова. Надявам се нашата работа да бъде оценена по достоинство и че от така предложените номинирани ще спечелят най-добрите. Сити Арт, хотел Ана Палас. Ще моля господин Стоилов да дойде да обяви победителя. Уважаеми госпожи и господа, победител в категорията Бутиков хотел на 2013 в Община Русе е хотел Сити Арт.
хотел на годината 2013 в община Русе, хотел Бистра и Галина. Самостоятелни стаи в 2013 година в град Русе са Евроконтакт БГ ЕООД. Те са с запълняемост 67%. Да знаят колегите, които имат хотели. Представител. На Евроконтакт има ли представител? Семейен хотел на годината. Хотел Вега. Годината за 2013 на община Русе. Номинирани: хотел Ана Палас, хотел Космополитън и хотел Бистра и Галина. Моля господин Стоилов да дойде да обяви победителя. Уважаеми госпожи и господа, хотел на годината в община Русе за 2013 година е хотел Ана Палас. Награда е за най-посещавано заведение на годината. Номинирани в групата са Винарна, Хепи, бар и грил. Наградата връчва господин Иванчев. Заведение на 2013 в община Русе е номиниран Хепи, бар и грил. Следващата категория, това е най-атрактивно заведение за годината в община Русе. Ресторант Балкан Туризъм. Рига, Болгар и Кристал. Заповядайте да отворите плика. А наградата ще връчи господин Румен Николаев. Болгар. Победител е Old Fashion. Моля господин Димитров да дойде да отвори плика. Петък вечер. Браво, Василий! Първо искам да благодаря за номинацията, наградата и така нататък. Искам само да кажа нещо, което смятам, че всички ще ме подкрепите. Значи всички, които работим в момента, сме победители, защото не е тайна, че минахме през, може би, най-трудната година за нашия бизнес. И затова аз искам да поздравя всички колеги, да им пожелая да имат още сили, да им пожелая да имат желание и до година отново да се видим тук. На всички весели Коледни празници! Специално искам още нещо да кажа.
Искам да благодаря специално и на Община Русе за това, че за първи път от много години насам в най-трудното за нас време, общо взето нашия бизнес, понеже е малък, се чувства и подкрепен. Благодаря. Ресторант Дон Вито Корлеоне и ресторант Кръстникът. Също така номиниран е и ресторант Опиум. Наградата връчва госпожа Иванова. Ресторант на годината за община Русе е ресторант Опиум. Браво! Искам да обявя третата голяма категория, която започваме да номинираме сега. Това е за туристически агенции и туроператори. Ретро Турс имам честта да връча тази награда, която всеки един от участниците в тази категория заслужава. С удоволствие сега ще обявя победителя. А то е Penny Travel. Туроператор на годината за входящ туризъм на територията на община Русе и Български Дунавски участък. Номинирани са Дунав Турс, Балкан Турс. Вяра Михайлова ще отвори. Отново моя честта да връча тази награда. Двете фирми са известни в целия град. И на двете фирми благодарим изключително за техния принос в популяризирането на туристическия продукт, на туристическите обекти на територията на община Русе и на целия дунавски участък, дори на територията на цяла Северна България. Но за този принос, за този многогодишен опит в разработването на тия продукти и за тяхното утвърждаване на туристическия пазар, и двете фирми заслужават това признание. Наградата отива днес в туроператорска агенция Дунав Турс. Моля представители на Дунав Турс Хотел с госпожа Румяна Гънева, експерт по туризъм, да заповяда, за да получи наградата. Представяме човека, който от март до ноември изцяло координира и организира продуктите на тази организация. Голямо въртение на Фейсбук за неделя. Добър вечер. Благодаря много за това, което са направили като оценяване на труда, който е труд на много хора в нашата фирма. И останах наистина много така изненадана. Не съм си подготвила изказване, но благодаря за всичко и искрено се надявам, че ще продължаваме по същия този начин да работим за нашия град. Предстои обявяване на резултата от кулинарния конкурс за тим на годината. Наградата ще връчи господин Румен Николаев. Голямата награда е работата на община Русе с, не знам дали ще отива в ресторант, тима на ресторант Опиум. Моля, учителята да дойдат. И от името на туристическия център, където пряко са събирани отзивите на туристите за тези обекти. Основният ни критерий беше удовлетвореност на туристите и
нещо, което би привлякало туристите най-вече за посещение в нашия град. Една от категориите, които създадохме, това е духът на Русе. И в тази категория искаме да дадем една грамота на ресторанта Сансьора. Ако има преграда за нашия град, която се е помещавал първият асансьор в България. И другата специална награда, най-добри отзиви от туристи, наградата получава английска къща за гости.